по-голям. Не, бъди се. Бъди си Един шок мъж живота ми не ми е посочил е така, говори, да ми колко каже на 21 глупай. години. Това мъжко ли е? Мъжко. Кожата си ти! Замълчи спокойно. Тя го натисна с женски полов орган! С неговите камъни по неговата глава! Гледай ме. Моля да си говори, какво си иска. Оставяй, сега иска да тръгнеш. Водата се вари. Няма да говори. Тежи си на думата, Да си тежи на думата на 21. Пуцка да си тежи. Как я гледа? Той гледа на смъртни случаи, бе. Стига да е. Искам да си в момента хладнокръвен, какво не си говори. Изходи през масата това. Си говори, какво си направи. Ти до 10 Не, той гърми. Спрете го. Боже, виж как гледа. Ужас. тежи си на думата, да!